войници! 220 години ние имаме държава на тая земя. А ромеите и досега ни смятат за варвари и нашественици. Нашата земя на юг от Иструм те и досега имат за своя. И само чакат деня, когато ще бъдат достатъчно силни да се върнат. Но те не могат да не знаят, че един народ, който има една вяра, който има свои писмена и свои книги, такъв народ не само не превива глава, а напротив, силата му непрекъснато расте. Такъв народ възмъжава! Сега те са заети във война с сарацините. Но аз знам, че щом си уредят сметките на изток, те ще се обърнат срещу нас с всичката си сила. И затова аз ви казвам, ако искате да орете земята си, ако искате да пасете стадата си, ако искате спокойно да отглеждате децата си, тръгнете след мен в ромейската земя. Днес ние ще им попречим да ни нападнат утре. Болки с нас!